Ирена Соколова е на 40 години. Завършила е висше образование в Благоевград и има няколко специализации в чужбина. По професия е психотерапевт. В момента е народен представител. Семейна, с 2 деца. Родена съм в Перник. Тук са семейството и приятелите ми. Искам децата ми да се гордеят с града си. Благодарение на Ирена Соколова е ремонтирана изгорялата театрална сцена. През 2005 получава наградата «Училищен психолог на годината» в Перник. За нея казват, че умее да изслушва хората, добронамерена е и довежда всяка работа до край. Единствено ГЕРБ може да гарантира работеща връзка между държавата и общините. Ще работя за укрепването на града чрез запълване на минните галерии. Ангажирам се да обновя градския транспорт в общината. С подкрепата на държавата ще направя всичко възможно Перник да се превърне в образователен център. Знам как да подредя Перник. Купуването и продаването на гласове е престъпление.